И здравейте, заходни хора! Както виждате днес, вас отново с мен и ще правим драфче. Аз се пускам в драфта. Страйкърче. Робърт Левандовски. Охо, имаме Неймар 99, но ще вземем... Аз ще вземем Неймар 99. О, имаме и Меси! Ха! Да, им пусна, браво. Пуска само и Роналдо и... Тук ще го... може и да го вържа, ако ми бана още един бърз адонец. Така, испанец... Има италянец. Това ли го с това горе? Така. О, Маел Нойер. Нойерчето. Го взимам със сигурност. О, Роналдо! Много само нагоре. Махаме на Левандовски. Махаме Робърт. Няма махам Меси, защото той си е Меси бата. Аз е Роналдиска легенда, как да го махаме. Още право ще ни даш, защото той да беше ужасен. Ще сложим малко на пауза. Ето вършва се отново. Ето ни в системите 4-4, нашата тема 4-4-2 и веднага ми хвана Рудгулчо. Извиня за това. Не за да си излезам. Но имаме Рудгулчо. Така. Сега трябва още един нидерландец и направо съм го вързал Рудгулчо с зелена черта, направо съм си го вързал. То се връзва горе с сон. Супер. Имаме нидерландец. Няма го вържа. Аз ще го вържа с такава черта, но... Просто... Спада кеймистрито иначе. Имаме руски вратар. Не е Пушка... Не е... Яшин. О, Карас Пуйол! Карас Пуйол не спада. Май се Пуйол. Мохамед Сала. Неймар Джуниорчо. Това е добре, че не се пада Неймар Джуниорчо. От тук започва вече много да ми куца отбора. Аз би от тук. Това са легендите в отбора ми, бе, хора. Да, хора, ще направим още един драфт. Рудгулит ни се падна, това беше хубаво, но... Знам, че е на пауза. Ще направя една работа. Е така. Ели Халанд. Промо. О, Роналдиньо! Вижте каква готина снимка на Роналдиньо има тук, ме. Така че взимаме Роналдиньо. Роналдиньо взимаме. Взимаме Роналдиньо. Роберто Карлос и... знаете за кой говоря, да. Вземам, няма взема как да взема Роберто Карлос. Хора, как е да взема Роберто Карлос и да имаме 9 тройка и да взема Роберто Карлос. После, след този драфт, като го завършим, ще ви покажа една снимка. 2-3 снимки ще ви покажа, да видите, които са си скриншот на отборите. От
вчера! Ще ви кажа така снимка с Пеле. Пеле. Хора, Пеле. Пеле ми се падна, Пеле. Пелето. ОМГ. Така. Тук доста добре се вързва. Вързва се. Добре се връзва. Имаме и рамощо, който ще го вържим тук долу. Супер. 9-4 кеймистри, 9-4 не кеймистри, оверанът отбор. И взимаме първо място. Така, излизаме от тук. Влизаме в ще снимах на пауза. Пускам ви отново, ето да видите уникален отбор. Роналдо, Ривалдо, Ниемар, Маркиньос, Едерсон. Няма е уникален отбор. Какво да ви кажа? Ето снимката. Пеле виждате. Пеле. Пепе. Марадона. Командно взех. Тук най-добре взех Пеле. Ето го и до още един уникален Роналдо. Така и Роналдо феномена имаме. Тук още един. Тук може да взема и Роналдо, но взех Пушкаш. Може да взема също Меси, но взех Пушкаш. Роналдиньо. Ето, даже снимката Пушкаш. Това Меси и Кройф. Къде е тук? Рамос. Педри. Да, знаете ли кто в спикерата? Предал в коментарите. Точно кажа, че една снимка с Пеле 9-1. Тук, както виждате, видяхте ли картата? Ако сте я видяли, сега ще видите. Христо Стоичков 9-3. Легенда. Христо Стоичков. Тук някои други слабаци. МП не е слабак. Не бях видял МП-то, но веднага видях Христо Стоичков. А да виждам Меси 9-7 имаме. Фантай 9-9. Уникална картичка. Виждаме още една. Опа. Уникална карта на Роналдо. Чудовното е, по-яко. Тук виждам още една карта на Пеле. 9-5. Ето го, тук. Предвързи го да в коментарите. Той някъде не го зато ще пише Жуа Феликс. Белингам, Перигол. Познате ли го? Познате ли го? Той някъде не го... Това трябваше да се вижда, но не го видяхте, набързо го видяхте. Знаете, тя е една от TikTok века. Не знам дали да се видя набързо, но аз да не ми го изстрелят, така че ако ви хареса тази поредица с драфтовете и да правя други видеа с драфтовете, така че айде чао и до другия път.